Здравейте, судори! Ето ме мен, това е Вещера 3. Този, погледнете как е заръфал някаква франзела. Къде я скри? Мисля да седя далече от този човек. Къде си я пъхна тази франзела, просто не искам да знам. Да. Нещо, което наскоро, нали, пак си го говорихме, че това франзела само в България се е чували тази дума. Някой в България е измислил. На времето си мислехме, че това е френската дума за такова дълго тънко хлебче. Няма такова нещо. Във Франция е багета. Такава дума франзела не са чували никога. Както и да е. Я да видим сега. Вкъщи съм си в имението Гералтово и от тук продължаваме. От тук поемаме пешком. Странни птици. От тук поемаме пешком към следващата стъпка от главния квест. Там трябва да се срещнем с Деймиан след посред нощ. В смисъл след нощ. Влади, аз ти казах някой път, когато ме видиш да играя Marvel Snap, си добре дошъл да подсъкаме. Чакай сега. Би било хубаво да сейвна играта преди да продължа. Чакай сега. Окей. Сейваме тук. Ще направя втори сейв на играта. Да не би. Така, направих два еднакви сейва. Нали така? Да, имам два еднакви сейва. Този защо не е на облака? Както и да е. Да, имаме два еднакви сейва. Евентуално може това да е към края на DLC-то. Нямам представа. Играта тук ни каза, че след като преминем тук, след като направим някакъв квест, може да някакви определени странични квестове да изчезнат. Така че сега ще видим какво ще правим. Тук има телепорт. Хайде да го разкрием. Супер. Разкрихме го. Това е много интересно място. Като изключим мухъла, който вероятно ще е вътре, и комарите, е много интересно място. Хайде да влезем тук. Хоп. Давай, Гералт, моля те. Сега вероятно ще трябва да изберем между сестрата на баронесата и нашият приятел вампир. Може да е сега, но така си мисля, че в крайна сметка това ще е развоят на играта. Готов съм. Има ли план? We have two objectives. To find her illustrious highness's sister and capture the man who blackmailed the vampire. Okay. Duntine is a modest complex. Several old buildings, a high wall around them. At the center of the enclosure stands an imposing keep, restored not long past by the elderly knight of the castle, Roderick. Интересно. We aim to strike here, through the main gate, then secure the area in front of the keep by storm. How many men defend Duntine, you know? Roderick maintains a team of knights for defense. They are no army, but they could number several dozen. Also, Roderick recently took in a band of foreign mercenaries. About them we know very little. Need to hit them from both sides. You draw the defenders, keep them busy. I'll sneak in the back way, find the women, make sure they come to no harm. I'll vault over the wall as soon as you start your assault. Your plan puts you at great risk.
but I sense you will handle it well. Let us go. Добре. Значи тези ще правят калабълък отпред, докато Гералт се прави на нинджа отзад, където никой няма да го очаква. Да, кой би очаквал, че ще имат вещер, освен ако не знаят, че има вещер. Освен ако не са подготвени за това, че Гералт ще направи нещо такова. Много, много интересно. Добре. Сега ще видим каква ще е тази. Аз очаквах по-голяма армия да изпрати баронеста за сестра си. Значи той е капитана, плюс имаше още 6 конника. 7 души. Нещо не ми се струва, че е сериозна работа. Така, давай Гералт, бъди нинджа. So it begins. Quick, we grab Roderick's horses and we bolt. We won't vault far if the boys out front don't hold. Not so fast. Little change of plans. Така. Този как успя да ме удари, нямам представа. А може би този стрелец е бил. Така. Супер, супер. Хоп. Се забравям, че този има щупена анимация и за първи път ме удрят не когато завършва анимацията с чука, а когато започва анимацията. Се забравям, че тези чукистите са бъгави като анимация. Удряте по начин, по който физически е невъзможно. В момента, в който тръгва да посяга. Окей, добре. Не знам с кой съм в битка все още, аз опитам да си лутна. Гералт, с кого се биеш сега? Можеш ли да ми кажеш? Така, окей. Ето насам. Супер, тук сме. Трябва да ги попречукаме тези. Само този с щита ще ми е проблем. Евентуално. Хоп. Тия щитовете са много досадни типове. Добре, вече не е досаден. Вече е мъртъв. Прекрасно, феноменално. Сега този. Редерик of... Еди кой си? Хоп. Малко умря. Така, Родерик, а не Редерик. А не съм го убил. Търсим заложница. What do you mean? I know nothing about a hostage. Must be the handiwork of my guests. Интересно. А къде са те? Where are they now? In the keep, ready in their escape. There's someone with them? Woman named Sienna? Of course. She convinced me. Let them in. And a whole pile of trouble along with them. Where is she? Интересно, това значи е сестрата наистина на баронеста. We were to leave together, an old fool. I'd have done anything for her. Ясно. Where is she? In the keep too? Yes. Her chamber is in the tower, the top floor. Много, много интересно. What will become of me? Най-вероятно ще умреш. Айде, добре. Ще му помогнем. На здраве, Жоси. Окей, той нямаше нужда да умира. В смисъл, нямаше да спечелим абсолютно нищо, ако го убием. Очевидно, че малко е провалил положението заради жена. Какво да правиш? Очевидно не знаеше нищо за заложници. Така, продължавам си насам. Добре, тия все пак ще искат да се сбият с мен.
Юргана, дай! Няма да ти дам юргана. Ох. Така, харесва ми тия. Този е много голям обаче. Айрон Борг. Малко е пораснал този. Така, супер. Но вече е умрял. О, отрязал съм 2 крака на някой. Отвратително. Така, окей. Интересно как му светеше именцето. Така, лутнахме всичко, което можехме. Сега продължаваме напред. Ето тук има още изроди. Окс се казва този. Поредният брат на Ок, Гок и Боб. Я да видим сега. Тази вероятно ще е много опасна сестрата на докесата. Какво? Какво по дягодите? Това е вампира! Това е вампира. Все пак, казахме му да не идва, но той дойде. Трябваше Гералт сам да се справи тук с нещата. Да. Ето го, знаех си. И тия и двамата дойдоха. Сега ще трябва да изберем между тях и... Виждам. Да. Ясно. Значи ще трябва да изберем да помогнем на вампирите или да спасим сестрата на докесата. Много яко. Така. Добре, като видя някой и тръгвам автоматично да го атакувам. Тия са богове на войната. Мисля, тия са големи изроди. Нормално е. В смисъл някакви висши... не са някакви обикновени мушмороци, а са някакви висши вампири. Яката работа. Монстър. Оп. И все пак успяха да ме ударят. Тия ги разкъсват. В момента се чувствам като някакъв тъмънър. Аз просто обикалям и почти нищо не правя и моите единици около мен избиват всичко живо. Така. До тук супер. Я да видим какво се случва. Expect to answer a lot of questions inside. Let us go then. Значи вещера някакси трябва да помогне хем на вампирите, хем да спаси сестрата. Но това е фактически явно невъзможно. Ще трябва да изберем едното. Ето я тази. Този какво измори ли се? Стой. Are you hurt? If any of them. Какво? Тук се оказва всъщност, че тя го е парзаляла. Това ще да е сестрата на баронесата. Жената на този, в смисъл гаджето на този всъщност е сестрата на баронесата. Това е тя според мен. Said she was in a room in the tower, very one we're in right now, which, incidentally, looks nothing like a prison cell. And just so happens there's a carafe full of wine here. Bet it's stolen sans real. What's your point? Ето го момента, в който явно трябва да изберем. Вариант номер 1. Излъгала си Детлав. И си го използвала.
Redfire, здрасти, да, това е съвсем в края на второто DLC. Второто DLC си е като отделна дълга игра, обаче достигнахме и до неговия край. Първото DLC беше по-кратко, само 10 часа някъде. Само, нали, някои игри за 70 евро излизат и имат геймплей 10 часа, но това беше доста по-дълго и сега сме, както казах, към края. Stop playing dumb. I know everything. Your plan, that this was part of it. Witcher, what is this? Sorry, Deadloff. You've been had. My friend, please, you must listen to what Geralt has to say. Така. Сияна и Ирина са един и същи човек. Rena's not her real name. This is Siana, and Siana is sister to Anna Henrietta, the Duchess of Toussaint. What nonsense is this? Siana was banished as a child, but it seems she trekked back here recently, moved into Duntine, and ran a Vandergild out of here. Sent a man called the Centrian to Beauclair to steal some wine for her. Wine reserved for the ducal family. Centrian led us to her. Caught him later stealing a jewel Siana had gotten from her father as a child. Sorry, Deadloff. She used you. Part of her plan. Това е психопатката сестра на баронесата. If you do not, I will raise Beauclair to the ground. This I promise you. You've 3 days. I shall be waiting. Интересно, тук се развиха по по-различен начин нещата. He just fly off? He did not wish to act rashly. He's gone to soothe his nerves. Think he'll do it? Make good on his threat? I cannot say. He can be unpredictable when fury consumes him. I shall go to him. Come again? After what he just... You don't know Detlef like I do. If I don't do as he says, he truly will destroy the city. He's more than capable of it. Дали съм измислил какво ще почна след като приключа с Witcher-а? Значи следващите игри, които смятам да цъкам са Tropico 6 и Ghost Recon Wildlands. Ще видим коя ще е първа. Веднага след приключването на вечера. Може би ще дам повече време на Hotel Renovator и Guild Wars. Защото на Guild Wars искам да чукна 80-ка, искам да мина главната история и после да видя какво ще се случи. В смисъл, нали, да мина главната история на базовата игра и да чукна 80-ка. Ще й дам пауза за известно време, ще видим там какви ще ги върша. Хотелския реноватор е доста забавна игра и отделно играе и Last Epoch, но след вечера да, нещо примерно Tropico и ще видим. Да видим единичката. Не можеш да запазиш града. Аха. Аз съм играл всичките тропикота от 1 до 5 включително. И съм изключителен фен на поредицата. Шестицата е единственото, което не съм цъкал и да, има дойде и неговото време. Голям фен съм на поредицата, така че ще видиш. Все бунтове имаше, да. Има моменти, в които е трудно да си запазиш главата на лидер. Доста. То не са само бунтовете, също и това, че до един момент си под короната, под английската корона, после си един вид трябва да се съобразяваш с едни държави, после с други, минаваш в следващата ера
И трябва да направиш перфектен баланс между това хората да ти се кефят и в същото време да си достатъчно стабилен, да се отбраняваш. Без значение дали си решил да е някакъв брутален комунизъм на острова ти или да си туристически рай или там каквото, или пък примерно някаква по цял ден твоите хора да се трудят на нивата, за да изнасяш някакви стоки. Каквото и да решиш, определено е труден баланс, да. Така, я да видим. Conscience gets to you now. Better late than never, right? Well, it truly does seem the best option. Тази нещо крие ми се струва. Your Grace, we must proceed with caution. Guardsmen saw vampires here. They could still be about. Vampires or no vampires, my sister is here. Find her. Your Grace, that... Я да видим. Ето я сестрата на Дукеста. Sienna, it's true. It's you. Sister dear, what have you gotten yourself into? So concerned, I'm surprised. Is there an ounce of truth to it? You feel resentment. I understand. But I promise we shall work through all the unfortunate matters of the past. We will discuss them later. Captain, escort Sienna to the palace. I shall meet with her as soon as we return. As you wish, Your Grace. And you, Witcher. You have my thanks. I cannot believe my sister was so near the whole time. Roderick of Duntine shall answer for treason and blackmail. Така той не е знаел. Roderick got duped and used, just like the vampire. Apropos, were you able to establish who kidnapped his beloved? We've discovered Sienna blackmailed the vampire, ordered him to kill those men. What? What nonsense is this? She is his missing lover. Staged her own abduction to force him to do her bidding. He was a tool. Whole scheme was Sienna's. She was behind it. You're mistaken. You must be. This cannot be true. Your Grace, Абсолютно истина. I know this vampire. What? You know him? Who is he? Detlef. The same who so recently sat at my table and told me of Nazaire. Is there anything else you've neglected to mention? A dragon living beneath Mount Gorgon, perhaps? Is anyone else here a vampire? Where is he now? Waiting for Sienna. If she doesn't show up to meet him by an appointed time, he'll destroy Beauclair. He dares threaten us? Your Grace, we have 3 days to bring him Sienna and... Not a word. You Ясно. have 3 days to bring me his head. No more secrets. No more helping vampires. I want what I'm paying for. The head of the beast. Ясно какъв ще е изборът. Този Детлав или баронесата. Ех. Сериозна работа. Сериозна работа. Doubt it. Rarely forgets, rarely retracts what she says, especially not threats. Yes, well, even I must admit Detlef's actions were highly inappropriate. Reprehensible, even. Я да видим сега. Дали ще трябва сега да изберем... Are you upset? Why would I be? Let's see. You're returning from your hunt empty-handed. No trophy. No new lead to boast of, then pursue. Вариант номер 1. Аз не се нервирам. Мутации, помниш ли? В смисъл, забрави ли? И номер 2. Може да се случи на всеки.
Двойката. What can I Всички say? знаем, че Гералт изпитва чувства. Especially likely to when the monster I'm chasing can turn into fog. How do your employers customarily react when you fail to meet their expectations? Depends. Peasants cuss me out. Merchants demand I refund their deposit, whereas nobles mostly just release their hounds. And rulers? Usually threaten me with the gallows. A most illustrious grace awaits the gentleman. Your Grace, the population demands she be punished. Siana's committed terrible crimes, spilt so much blood. Another word, Palmerin, and I shall spill even more blood. Yours. Тази не е съвсем права тук. For the last time. Siana is responsible for the death of many, true. But she is also my sister. We are bound by blood and by a shared childhood. I shall not allow her to be lynched. Your Grace, I fear the masses might rise. Тук не е права. Storm the prison, pitchforks and torches in hand. Let them storm. They will not find her there. Siana is hidden away in a safe place. She shall await trial there until we have rid ourselves of this accursed vampire. Which, to judge by your means, has not yet come to pass. Did what we could, but My patience is at an end, Geralt. Where is he? Where is Detlef? Буквално нямам представа. don't know. I lost his trail. Is this all you have to say? I respect your grace. All I can say is the truth. At times, I hunt foxes. Do you know how it works? The ducal huntsman releases the hounds. They catch the fox's scent, chase the animal down, and lead the battue to it. All within an hour. You, Witcher, have had a week. The aid of my most excellent knights. Yet, you have tracked absolutely nothing down. I've begun to suspect my beagles might have done a better job. Тази игра се е започвала 4 пъти. За вещера ли става въпрос? И не можа да те грабне нещо, не ти се получи с нея. Може да не си падаш по RPG-та, защото ако си падаш по RPG-та, това е ултимативното RPG. Мисъл, много е трудно да искаш нещо повече като RPG от това. Разбира се, някой може да си пада по Action RPG-та като Diablo, някой може да си пада по класически RPG-та, там по ходови като Divinity. Но трудно е да ти си играе RPG и да получиш нещо повече от... В смисъл, и да искаш да играеш най-доброто и да има нещо в страни от вещера. Може би просто не ти е било до такъв тип игра. Да го намерим рано или късно е едно. Може би трябва да призове бигалите, т.е. кучетата, които търсят лисиците. Вампирите и вампирите и лисиците са малко различни. Allow me to point out certain subtle but essential differences between a higher vampire and a fox, or game in general. Truly. Like the ones between a pathetic quip and a treasonous offense. Watch your words, Witcher. But to the matter at hand. Цял живот само RPG-та. Ако си падаш по фентазита, това е абсолютно върха. Your Grace! Vampires! What? Speak now! Vampires! They protect the city! Captain de la Tour defends the square near the boat landing, but... So lost! Това прави простоти. Damn it.
Лоша работа. Много лоша работа. Заради глупостта на баронесата... Какво по ягодите? Добре, това е интересно. Окей. Така, добре. Тая е много силна, бе. Тая Брукса е мамата си джаса. Отвратителна. Отвратителна. Къде си гад такава? Така. Ето я. И излетя в космоса. Много отвратителна. Типка. Ела насам, ела. Ела в капана. Добре. Дойде в капана. Браво, Гералт. Така. Може би просто не си падаш по такива митологии. Това е игра базирана на славянска митология. Въпреки, че я доджвах... Къде е сега? Къде е изрода? Въпреки, че я доджвах и... Гледай какво става. Не! Те моите са тотално безполезни. Окей. Гати нинджата. Добре. Siana failed to appear as summoned. And there. Detlef was not making idle threats. Seems not. Need to make some serious plans of our own now. It's gone too far, damn it. Regis, you mentioned there was a way to draw Detlef out. A way you've avoided resorting to so Не, far. Румба сменяш ги с скролчето. Do forgive me that I've misled you terribly. С скролчето сменяш магията, която искаш да избереш. Scandalous understatement in this case. Regis, another inner monologue growing out of a personal dilemma. Завърташ скролчето и отиваш на магията, която искаш. In due course. But first, Ами аз така го играя, с I'd like you скролчето. to consider the alternative. After all, you could fulfill Detlef's demand and liberate his beloved Siana. Така. Я да видим. Think Detlef still believes Siana's innocent? I believe he suspects something. He must. And he seeks to understand what happened. And for that, he's declared war on the entire duchy? What can I say? Moderation was... Да бе, Румба, ама напълно ми е не необходимо. Така или иначе аз не използвам повече от една-две магии активно. Използвам само щита и понякога като дойде някаква такава брукса, капана. И повечето билдове са базирани на една, максимум две магии. Така че това с скролчето е супер. Really want to free Siana? Hand her over to Detlef? Refuse to accept you consider that wise. It's hard to believe, I know. But Detlef is not actually evil, merely impulsive. He needs... Здрасти, Кико. Speak with her, and he will Хапно си spare мощен боб. So say I agree to this, because I might. Still no chance Anna Henrietta will. I do not recall ever suggesting we ask her permission.
Така. The meeting. What if it's nothing like you say? What if it goes sour, ends in a fight? Willing to guarantee Sienna won't get hurt? It seems unlikely in the extreme. Didn't ask for a lecture on probability. Need a simple answer. Yes or no. I vow that not a hair on her head shall come to any harm. Добре, а знаеш ли къде държат? Got serious reservations about this plan. Not least among them, we have no idea where Sienna's being held. You heard the Duchess. She's not at the prison. Hardly a reservation. More of an excuse. Три води са му сменени. Find her. You must merely decide you wish to. Could ask Damien. Duchess treats him like a lapdog. Keeps him close most times. He might know something more. There, you see. I knew you'd think of something. Bravo. I trust I've dispelled your doubts then. Not so fast. We're not done talking. How would I go about luring Detloff out of hiding if I wanted to? With the blood of a virgin? You see, somewhere nearby lives an unusual denizen, one of the unseen, ancient and powerful vampires, among the oldest and strongest. And? Toussaint is this unseen elder's territory. All vampires owe him fealty while they are here. He need but say the word, designate a time and place, and Detloff will be forced to appear. Интересно. Стефан, здрасти, как си? We must find him first. The elder does not see arrivals unless he absolutely must. But locals, Oriana, for instance, you know, she too is... Yeah, figured it out. All right, let's say she gets me in to see the unseen elder. What then? I don't know. You'll have to improvise, I suppose. Окей, а сега? So I'm basically stuck. Either gotta give in to a blackmailer or fight him. You know what I would opt for. Should we free Sienna and arrange for her to meet with Detloff, there's a good chance we'll all survive this ordeal. Detloff included. Regis, don't mean to put you on the spot, but Супер I си. gotta know. И аз Say така. I do decide to fight Detloff. Who'll you stand with? Should you decide your sword is the sole solution, I shall not stand in your way. Appreciate it. Certainly hope so. Now, please tell me, what is it you intend to do? Да освободим Сиана. Хайде да си говорим с Демиан. Един вариант е да освободим Сиана, другият вариант е с тази Ориана. Това беше първоначалната идея на Гералт. Сваляш Диабло от 2000-та. Мисля, т.е. не е новото Резюректата, а стария си вариант. Така. Айде да пробваме първия вариант. You won't make me beg. I knew you wouldn't. Slow down. Not promising a thing. Just want to get a feel for the situation to start with. Между другото, Resurrected можеш да играеш и с старата графика. Resurrected можеш да играеш и с старата графика. Мисля, че беше въпрос на един клавиш F или P или не помня какво беше. И сменяш на старата графика, ако искаш. Ремастър версията не е ли също, само графично подобрена? Ремастър версията излезе като абсолютно същото Diablo 2, каквото е било едно време, просто графично подобрена. Но откакто ремастъра излезе, има няколко големи апдейта, които подобриха баланс, направиха quality of life подобрения, но на
Day One релиза на Diablo 2 Resurrected беше, да, старата игра просто с подобрена графика, като, както казах, с един клавиш можеш да свичнеш на старото. Ремастерираната в последствие получи няколко апдейта, но те не дойдоха в старата версия. Да, ако си ретро настроен, както казва Кико, но има по-добри кейбайндове, по-добри менюта, баланс по героите, някакви герои, които преди бяха тотално зле, вече не са толкова зле, има нови предмети, нови чармове. Да. Мале. Какво по дягодите е това? Каквото и да е, умря. Окей. Има моменти, в които ремастерираната версия пада до към 9-10 долара в Battle.net. И определено, ако ти си играе нещо класическо. Окей. Пак брукса. Но тази не е такава като онази. Тази е някаква по-нормална. Окей. Оная беше някаква много хай левел. Хубавото на Resurrected версията е, че благодарение на нея можеш да пробваш билдове, които преди не си могъл да играеш, защото са били твърде слаби. В смисъл, в никакъв случай сега не е най-балансираната игра или нещо подобно, просто е значително по-добре от преди. Айде бе, той е моя... Добре, избихме я тази. Той е моя вампир, с който съм... Отдеве можеше да избие една армия хора, сега тук срещу тая обикновена Брукса се прави на... Аз тук не знам къде са скиловете. Откъде я взе всъщност? Трябва да има някъде в акаунта опция за рефанд. Вероятно от сайта. Гералт е магнит за голи мъжи, за голи жени, да. Голи мъжи. Може би трябваше да си поправя оръжието, обаче то така или иначе този квест не дава такава възможност. Трябва да има 100% рефанд, да. Всички тези сайтове компании имат някаква форма на рефанд някъде. Да, ако искаш да играеш ретро, ще можеш да играеш и новата ретро, просто повече ще имаш по-балансирана и добре направена игра. Интересно ми дали това, което се случва в момента, можех да го избегна.
С кой се сби този? Дали можех да го избегна или само финала мога да го избегна? Тоест да предопределя кой да спечели накрая. Не знам. Има не една, а две брукси. Брукса и Алп. Това ме разцепи. Diablo 2 Resurrected. Тя е Diablo 2 Resurrected се води. Така. Окей, отвратителни твари. Чакайте да ви взема материалите. Не, че ще имам възможност за крафтване на каквото и да било. Така. А къде отиде той? Къде отиде вампир? Къде си бе вампир? Ами да, в момента това се опитам да правя. For Damien's unit using your Witcher senses. Така. Окей. Тук още изроди. Се барикадирали в банката. Хитро. Горящо конче. Така, този много добре прокна скилчета. Прекрасно, феноменално. See, it came damn close to slaughtering you as well. Need to withdraw, you and your men, now. My duty lies with the city. Won't help the city by leading your men to the slaughter. Damien, conversation back at the palace, remember? I'll say it again. Your men don't stand a chance. Този добре са го украсили. Ще му е брутален белек, ако оцелее. Listen close. Silver. That's what you want to use against vampires. Your alchemists order them to produce as much vampire oil as they can. Churn it out in gallons. Then coat your blades with it. Keep an eye out for Alps and Bruxae. The shapely ones resemble women. There one moment, gone the next. Bombs containing silver splinters are a pretty good idea. Thank you, Witcher. I hope you're worth the coin the Duchess pledged you. And that you'll return with the head of the wretch that did this, skewered on a hook. Ще видим. Остави го на мен. Your problem's my problem now. Leave it to me. I'll solve it. How? All I can say just now is I'm gonna need Sienna. You know the Duchess's decision. Sienna awaits her trial. In custody. Yeah, I know it. Doesn't mean I have to agree with it. You've that luxury. I do not. I've sworn my loyalty to her grace. Така.
Пробваме единицата. Folk are dying. Many more will, because of one. If her grace learns I helped you, my head will roll. And mine will come right after. Still willing to take the risk. See, I'm wasting my time here. Wait. When last I saw Siana, her grace was escorting her to the palace playroom. Playroom? As in for children? You sure? I've served in the ducal palace for years. I know it's every corner. So yes, I am damn sure. Playroom? So what? Duchess locked Siana up in a dollhouse? Honestly, Благодаря ти, Стеф, така е. Look, I've told you what I saw. What you do with it is no concern of mine. Got it. I'll look into it. You get back to your barracks. Retrace my steps. Path ought to be clear. Супер. Спасихме Тес. Така. Tell Regis to meet me in the palace. We need to get to the playroom. Страхотно. И я да видим сега. Meet Regis at the Palace или Ориана. Къде да намерим този Unseen Elder? Явно това ще са двата варианта, да изберем едното или другото. Аз продължавам с този план. В последствие ще видим и другия вариант. Искам да видя и другия вариант. Diablo 4 е свръхразлична игра от Diablo 2, така че едното не изключва другото. Diablo 4 е направо друг жанр игра. Така че, ако иска класическо Action RPG, там си е Diablo, ако иска съвременен хибрид между Action RPG и MMO, там е Diablo 4. Ох. Батогат. Това беше много интересно как меча ми минаваше през нея. Исках да избягам от страни на тази фуния. Така, още примерно 1-2 удара. Плюс доччето. Така, припадна тази гняз. Дай си тук карантиите. Къде ти е лучето? Така, взехме и лучето. И продължаваме напред. Дан, здрасти, супер е, напрежонка, голям момент в играта. В момента тук имам два варианта за прогрес. Аз избирам единия, пък ще видим и другия в последствие, като свършим това. Чух къде ти е лукчето. Добре звучи. Да си го даде лукчето, за да хапнем. Ох. Така, един го накълцахме. Много лейм. И отново много лейм. Така. Къде ти е лукчето, Кико? Имаш ли лукче изобщо? Ако имаш лукче, къде е? Бързо казвай. Така. Аз къде изобщо се намирам всъщност? Добре. Добре, не съм бил тук. Имаш в шкафа, е ясно. Ей го този.
I made sure he'd stay out of our way. Shit. Probably meant to stand guard at Anna Henrietta's personal request. Така, я да видим. Locked. Of course. Regis. Rather not have a fist fight with this door. Do you mind? Not at all. Оп, сега ще мине отдолу, ще ми отключи. Така, много благодаря, много джентълменско. At your service. Чудно. Гералт го попита, с това си умение не си ли мислил някога да станеш крадец? И той казал, доста пъти. No one here. We should look around at least. В един от предишните епизоди. Има глобус. Something inside? Nope. Empty. Така. Няма я тук. Има картина. Well. A key tucked behind a picture. Супер. Rocking horse. Rather worn. I suppose it got a lot of use. Така, там има нещо. Там има нещо червенко отзад. Душа, ако обичаш, мръдни се, не ми пречи с разследването. A tin knight. Mirror on the wall. I despise these things. A tin knight. Явно не е това. Тук. Wooden duck. Somebody broke its wings off. Ще се окаже, че тая сестрата е още по-гадна, отколкото сме очаквали. Сестрата на Дукеста ще се окаже, че не просто го е изиграла онзи вампира, а е направила всичко с цел вампира да дойде да я разруши града. Nice tune. Indeed, pleasant. It's a shame the mechanism's damaged. Miniature tableware. And plush toys. Cute. Тук. Някакъв дневник. Я да видим. Found a notebook. Property of Isabelle de Roquefort, court governess. The notes of Siana and Anna Henrietta's governess when they were little. I'm not sure it will help, but I suppose there's no harm in leafing through them. Така, я да видим. Siana gave me a drawing today Charming. of freshly decapitated bodies covered in blood. Perhaps not so much. I asked her why ever she would draw such a thing. Her Highness claimed it was a rendering of nightmares which have plagued her for as long as she can remember. Siana does wake up screaming nearly every night, save when she shares a bed with Henrietta. Curse of the Black Sun. Supposedly girls afflicted by it had horrible dreams, kind of horrible that made some of them go mad. Интересно. The girls quarreled today. I must note rather sadly they did not behave as befits future ladies. The incident devolved into fisticuffs. Anna Henrietta was first to strike her sister. Siana gave back as good as she'd gotten. By the time I separated them, Henrietta had lost 2 teeth. She ran off to complain to her parents. His Grace the Duke refused to believe my version of events. He laid all the blame on Siana and vowed to punish the little one harshly. Henrietta did her best to have her sister's sentence commuted, but the Duke and Duchess proved unbending. Once you're labeled a black sheep, it's so hard to shed that reputation. Интересно. Today I accompanied the girls for the first time to the land of 1,000 fables. We spent half the day there. First we played with Thumbelina, then with Barbarossa, who proved quite the charmer for a brigand and pirate. I'm beginning to suspect Isabelle de Roquefort wrote in her diary after taking a powerful hallucinogenic. Cannabis rudelaris, for instance, or... Shh, don't interrupt. I tip my cap to Master Artorius Figo for his achievement. He has proved he has no equal in the arcane arts. Wait, Artorius was the court mage here, a specialist in illusions, which means... Regis, last warning. Stop interrupting or I'll seek you in the corner. The girls told me if I ever wish to visit alone, I need but crack open the land of 1,000 fables and utter out loud the incantation, Expecto Ludum. A book as the key to an illusion. My, this grows more interesting by the minute. Да, абсолютно сме във филма.
Аз поне. Mages sent by the conclave arrived today. They came to examine Siana. I cannot know what conclusions they drew, but His Grace now seems clearly upset. Curse of the Black Sun. There's no doubt then that she was diagnosed with the syndrome symptoms. Or had that label planted on her. It goes on. I dared ask the Duke what would become of the girl. He did not reply. I tutored the girls in Nilfgaardian today. Siana applies herself so, though she has great difficulty memorizing new vocabulary. Lady Honorrietta seems more gifted in this regard, yet also prone to impish behavior. When she thought me out of earshot, she called me a blood accuser. She and Siana laughed so hard they almost choked. Ludda is damned, or cursed. What's Kusa? In the melodious tongue of our none-too-friendly neighbours to the south, the word describes the many-petaled flower that blooms in that place we so unmelodiously call the crotch. Добре. Прочетохме. Realize this might sound improbable, but maybe, just maybe, Anna Henrietta tossed Siana into that illusion. Not impossible. She would be safe there, and isolated. We must see. Интересно, интересно. Я да видим сега в този гардероб. Има нещо. Тук има някакъв... Има нещо под килима или няма? Така. Нещо друго червено, освен този гардероб. Явно няма. Отключихме го. Ти да видиш. Какво е това сега? Добре, че има ключ, защото иначе Гералт, Вещер и вампир как ще да се справят с този гардероб? Сигурно нямаше да има как. Expecto ludum. И се телепортирахме на някакво място. Отидохме в страната на чудесата. Regis. Не съм сигурен с тия големи гъби. Land of a thousand fables. Incredible. Let's see where this road takes me. Това е. Тук според мен е някакво наркотично опиянение се случи. Така, окей. Ходим насам. Може и на тук. Добре. Струва ми се, че това е посоката. Насам трябва да ходя. Но как да стигна до там? Може би по реката? Това изглежда да е добър вариант. Да. Какво? Чакай, чакай. Какво? Егати филма. Интересно ми е това DLC колко различни финала има. 2 ли са, 3 ли са? Да, вещицата. Supposed to be here, sweetie? Why, you're old. Old and pale. But never worry. A bit of butter, a bit of spice,
And you'll make a tasty morsel. Ох, Just as soon as I catch you. тази е скандална просто. Аха. Окей, възможно най-гадните мобове от всичките в играта. Страхотно. А къде е тази сега? Добре. Гати. Тази има ли някакъв момент, в който да мога да ударя? Защото тя има щит през цялото време, гледам. Не Гералт, не факлата. Аха, можел съм, бе. Можел съм да изпукам балона. Това малко беше гличево. Добре, тая беше много по-слаба, отколкото очаквах. Но пък метлата... метлата умря. Веднага след това. Добре. Listen, how do you come by a weapon? It's Prince Charming's. He no longer needs it. Here it is. А къде е сестрата? Къде е Детлав? Здрасти, Кенди. Thank you. She'd have begged me for certain if you'd not... Sienna? Is that you? It's been years, Jack. Have you come to play? No, I just want your beans. So you can breathe easy. Джак и бобените зърна. Да видим това. Breathe easy. Because you aren't here to play? What's that about? Jack knows what I mean. So he'll tell me where the beans are as fast as he can. Isn't that right? Sienna, I'm sorry, but I haven't got them. Oh, something tells me you're lying. Perhaps you wish to play the old games. Психо миш-маш от приказки, абсолютно. This little piggy went to market. This little piggy went home. For instance. I'm telling the truth. I swear it. Henrietta, she ordered them buried all over so you wouldn't be able to leave. Where? I don't know. But Joss, the boy with the thing for wolves, he should know. He sticks his nose in everyone's affairs. He had better know. Много интересно. If not, I'll find you and we'll have ourselves a little talk. Understand? Now shoo. All right. So why is it you're here? Неопределено не е вариант 2 да съм търсил за моето загубено детство. Came to free you. Nice of you, but a waste of your effort. I plan to free myself. You might not. Bound to be easier with my help, as our most recent adventure amply showed. Yet I still don't know why you even give a damn. It's Detlaf. He's trying to force Anna Henrietta's hand. Wants her to release you. Summoned monsters to attack Beauclair. Sounds like Detlaf, all right. But I doubt you came all this way just to bring me up to speed on current events. So get to the point, please. Isn't it obvious? Offering to be your ally. We both want you out of here. You because you want your freedom back. Me because as soon as you meet with Detlaf, he'll put an end to the chaos in the city. You exposed me. I landed in prison because of you. Now you come to beg my help, I dare say. My life is full of surprises, isn't it? But normally I'd tell you to sod off. But, from what you say, folk are dying who have nothing to do with this. Not part of the plan. Detlaf was only to kill those who deserved it. No one else. Fine, Witcher. I accept your offer. Consider us allies. Shake on it.
съм много убеден в нея. Добре, но Гералт явно беше. Така. Я ми разкажи за това място. Tell me something more. It's an illusion, right? Yes, created by Arturius Vigo. Anna, Henrietta and I would come here to play out scenes from our favorite fables. I got you. Didn't seem like she was playing. Magical entropy. Without maintenance, the spell gradually disintegrates over time. It grows wild. Your sister chose a dangerous place for your prison. It's deceptive. Provided I don't provoke them, the fairy tale characters don't attack me. But you don't belong here, so you had best be on your watch. Така. Няма как да увелича... Всичко е макснато. Абсолютно навсякъде всичко е макснато. Since you brought it up, the knights Dettlaff killed. What exactly did they do to you? Crespi, Dulac, Lacroix, Peyrac, Peyran? Not a memory I enjoy revisiting, but I suppose you deserve to know. When my parents disowned me, they ordered those very knights to escort me beyond the duchy's borders. All did so without uttering a single word in my defense. Like you said, they had their orders. But Crespi was not ordered to beat me unconscious with a horsewhip after my first attempted escape. And Dulac had no instructions to deny me food and abuse me. I learned something then. Knights are not so chivalrous when no one's watching. В Дискорда видях, че една игра ще я пускат безплатно в Epic, Dying Light, да. Доста харесвана и популярна игра е. С зомбита. Дали ще можеш да си вземеш... можеш да си клеймнеш игри от самият им сайт, но трябва да имаш акаунт при всички случаи. Но не можеш да играеш без да... без лаунчера. Кенди, наистина ли до сега не си клеймвал Epic Games игрите, които дават безплатно? Това са толкова много, толкова страхотни и добри игри, които са дали Epic Games на стойност хиляди долари. Аз клеймвам само игрите, които ми харесват и които бих играл. Останалите там плявата и оставям. И въпреки това вече ми е фрашкан. И въпреки това имам адски много игри, които съм клеймнал. Пофек, здрасти! Така. Пофек, прекрасно, ти как си? You must have thought you had me pegged before bothering to hear my side. Everyone does that. Имаш малка мисия, каква? Curse of the Black Sun. That's why you were banished, right? Twisted princesses, mutants. I'm certain you've heard of us. Even met one of you. Renfrey of Creighton. And? Was she truly monstrous? She was cruel, that's certain. But what caused it? The curse or what she went through? Asking myself to this day. You killed her, didn't you? Had no choice. Funny. Mum said the same when she tossed me out of the house. Кенди, би трябвало да можеш да я клеймнеш от сайта, но няма как да играеш без лаунчера. И пак съм шокиран, че си изпуснал толкова много феноменални игри напълно безплатно. Искаш да разбереш някои неща за въздушните оръжия. Ако има някой тук, който да ми помогне, аз не разбирам абсолютно нищо. От каквито и да било оръжия. So, what's with the beans? Mind explaining? Certainly. But you must gird yourself with patience. There are two ways out of this land. My darling sister blocked one when she tossed me in here. Така. The other's up there, in the clouds. She made it hard, but not impossible to access by concealing the beams. Still don't understand. Don't fret, just listen. That boy, that was Jack, of Beanstalk fame. He
You know the tale? Jack climbed a gigantic beanstalk to a giant's castle, high up in the clouds. As we shall do if we can just find those blasted beans. There are 3. 1 red, 1 blue, 1 yellow. Stalk won't sprout from just one? No, because it must transpire exactly as it did in the tale. Clear now? So we must find Joss. Perhaps he will be able to help us. You lead. Добре. Гати. Хората там берат душа, умират, докато ние сме тук с Гералт с някаква приказка. Има ли нещо интересно? Вътре все пак. Няма. Окей. Изчезваме от тук. What exactly is happening in the city? Bloodshed, a massacre, which is why we gotta hurry. You needn't fret. Time flows differently in the Fable Sphere. We can stay here a week. Outside, mere minutes will have passed. Това е интересно. Това е много интересно. Казаха, че тук може да седиш седмици, обаче отвън няма да са минали и минути. А това по пода злато ли е? Какво е? Мисля по земята, не по пода. Пикси! Какви сте вие, бе? Какви сте вие, бе, изроди? Бързи, невидими изроди такива. Ох. Ах, изроди. Ще ми биете Гералт, вие. Така. Тази изгърмя. И тази. И една май последна има. Добре. Логично е да няма лут. Гледа ли се Интерстелър? Да. Вярно е. Коя година беше Интерстелър всъщност? Не си спомням. Еднорог. Йенефър, ако беше тук, ще каже... Истински еднорог. Че приказно. Тук сме в държавата на... В страната на наркотиците. 2014. Ясно. Вълци. Айде бе, вълци, бягайте. Оставете ме, тук трябва да говоря с това момче. Той ги цели с камъни. Много ми помага. Определено ми помага. Така. Всъщност мога да ги лутна тези. No, it's not. There's more. Another wolf behind you. Ignore him. He always lies. Aha. Boy who cried wolf. Still does, I suppose. And doesn't when they actually appear. The one and only. Listen, you little. Това е лъжливото овчарче. Jack said you know what's become of his 3 beans. I don't know anything. Not one thing. And besides, watch out. Wolves. Не съм играл. Не съм играл, Дан. Я да го питаме за всичко. Right, let's get to it. Let's say for a minute you know what happened to the red bean. Where wouldn't it be? For certain, no one swallowed it. Oh no, definitely not that. Of course not. But say someone didn't. Who would it be that didn't swallow it? A human. The most humany human in the land of 1,000 fables. Everyone! Wolves! Run! Да, сещам се, да. Bet you haven't heard what happened to the blue bean. Maybe? Not at all?
right? I've heard it lies about somewhere, out in the open. Just like that? No one guarding it? Nobody. 3 times over. Help! Wolves! Добре, трябва да изтръгнем информация от лъжливото овчарче, Агати. About it, right? It's somewhere very, and I mean very deep. So deep, in fact, it's completely underground. And who has it? A bold farmhand, who in no way and not at all awaits someone. Not in the slightest. Good folk! Wolf! Say that word one more time and I'll chop you up. Feed you to the fishes. Understood? All right, we should go. Watch out for wolves! Добре, видяхме лъжливото овчарче. Tough to talk to, that one. Was it, though? You need merely remember he always lies. Or more precisely, refers as the truth. Where to now? I'm not sure. We should visit some of the other fables, the meaty ones, that is. Perhaps then Joss's hints will make more sense. It's just a few. Red Riding Hood, piglets and bears, 3 of each. And Goldilocks, of course. Then Longlocks and a little lass who sells flint. Fine. Let's get to work. Така, хайде да вземем мръвката от тук. Всъщност каквото има да се взима, да я взимаме. You must have loved this place. I did at first. But children get bored quickly. Even tea parties with a whole cackle of princesses eventually turn dull and routine. What did you do then? Find the ride the white unicorn. Можем да яхнем белият... Я, отиваме да го яхнем. Здрасти, Джон! Look, the Emperor of Nilfgaard. He's come out to show off his new robe. Да яхна... Optional, да яхна белият... А, това е Роуч! Поради някаква причина се казва Роуч. Белият еднорог. Много яко. Гералт... Това беше скандално. Да яхаше еднорога на чужда жена. Тук Гералт, за по-запознатите, имаше предвид една ситуация тук с Йенефър и нейната любов към еднорозите. Да. Изроди. Трябва да си поправя меча. Да. Доста сериозно. Доста сериозен проблем си е това. И типично за Project CD Red да те пуснат някаква мисия и да ти кажат: братлеце, това е меча, но той се чупи. Оправи се. Ние не можем да ти помогнем. Ние можехме да направим така, че играта да има адекватна durability система, ама не го направихме. Можехме, ама не искахме. Така. Окей. На кого да му се спи, Джон? Добре. Айде, яхваме се насам. Отиваме към дъгата. Това е цяла отделна територия с нейни си... С нейни си неща. Окей. Договори, някакви странични работи. Мале. Когато човек си мисли, че... Когато човек си мисли, че краят на играта наближава, откриваме нова територия. Румба, пробвах се да отворя картата, ама няма карта. Пише, че не можеш да направиш това. Не можем да отворим картата. Така, това е тази душа. Я да видим, да говорим с този. Чакайте да... Не бе. Да прибера меча. Care for a cigarilla? A
A bit of tobacco? A dab of fistek? Remind me, what tale are you from? До месец и нещо може да се върнеш към гейминга. Джон, супер. Какъв е повода? Пожелавам ти го. Magic beans. Do you have any? If it's not the new name of some kicker I already have, dearies, then no. But maybe you'd like some. Hey, where'd you get that ribbon? That's mine. Is that Прекрасно so? звучи. Then why was it lying in the bushes? Finders keepers, sweetheart. Стев, здрасти. The ribbon. Mind explaining what the fuss is about? There's not much to explain. I got it from a Turius Vigo when I was a child. It was to protect me from evil. It clearly didn't work, given how I ended up. But it means a lot to you. How should I put this? I have so few mementos from my childhood, and the ribbon reminds me of the good old days, when I was someone else. Моят човек апгрейдви, мислиш да му вземеш частите и да направиш на малкия комп. Супер, супер. Котарака в чизми. Видяхте ли тая котка? С шапка и с бутушки. Гати. Тук Гералт малко влезе в някакъв филм. Give Sienna the ribbon. Why not, huh? Sugar plum. The only thing I hand out for free is a first hit. To get them to come back for a second, of course. For all else, you've got to pay. What if I asked you nicely? Ask me nicely and I might play you for it. A round of cards? О, не искам карти. Няма да играя карти. Така. I'll pay you for the ribbon. This enough? It's enough. Now go away. Тази е боса на снега. Това беше Роси Кирилова, боса на асфалта. What? What you want in return. You're not doing this out of the kindness of your heart. Don't want anything in return. Нито ми харесва, нито искам да си губя времето с него. При 200 часа история и готини квестове, Глента не е моето. Така, добре. Много благодаря за лайкчетата. Продължаваме напред. Така. Супер. Мястото е пълно с приказни герои. Доста забавно, доста забавно. Преди малко котарака чизми просто ми обра точките. Супер смешно. Видяхме лъжливото овчарче. Я да видим. Looks like Big Bad's already blown down the houses of straw and sticks. Brick's the only one left. We should look inside. Remember Joss's words? One being lies out in the open, guarded by 3 nobodies. Yeah, could be it. What? Добре, сега се бием с 3 прасенца. Гати. Гати, филма стана тук. Култово. И познайте кой издуха къщата. Вълка, защото нали на Гералт му казват White Wolf, белия вълк. Бистиари, 3 Little Pigs.
Айде, идвай, свиньо. Ох. Това болеше. Ако не друго, поне Гералт и тази няма да умрат от глад. Ще има свинско за вечеря. Само трябва да се доуредят някаква гарнитура. И тук има салатка. Чакайте, тук някъде. Така. Magic Dust. Тук някъде има салата. Показва ми, че има салата тук някъде. На минимапа. Добре, взехме салатата. Като онези от Ханибал филма. Да, вярно. И сега... Не бе, Гипи. Не утвай с F. Утвай с E. It cannot be. What cannot be? You actually have a sense of humor. Why so shocked? Well, when you arrived, all you did was pout and mumble things in that graphically monotone. And now this. A jest. And a good one at that. But here we are chatting away when there's work to do. We must keep looking. Окей. Добре, продължаваме с другите. So, you like it here? No, got a problem with magic in general. Illusions, portals, all that. Don't trust any of it. A bow of old-fashioned tastes, eh? I like that. Значи с Гералт очевидно не му се получи с докесата на сестра й. Малко пречи на Йенефър в лицето. Принципно. Може. Всяко DLC си е отделно. Нещата в DLC-тата, които се случват, си е като Лас Вегас. Когато се случи в Лас Вегас, си остава там. Това е някакъв друг страничен квест. Visit the Three Bears. Така, това е главния квест, но имаме и някакъв secondary quest. Я да видим това ли е. Това е secondary quest-а. A feather broken. It was a fight. Така. A feather. Да. It was a fight. Окей. Да влезем вътре в къщата да огледаме. A feather broken. Не бе, исках вратата да отвориш, не да... Значи Гералт може да пречука дракон, може какво ли не, всякакви изроди, обаче една врата, заключена. И Гералт казва, какво да правиш, заключена врата. Драконите лесно, вампирите лесно, върколаците лесно, ама заключена врата няма как просто, няма как. Всичко друго, но не е заключена врата. Goose feathers. Must have been flapping its wings. Or did it just get plucked? Окей. Watch out! Pixies! Pixies! Тук с това DLC нещата съвсем излязох от контрол. Значи когато си мислех, че вече приключваме DLC-то, изведнъж ни вкараха в друга вселена. Тук имаме... Добре, в правилната посока сме. Ugly and fierce. Hey, there, in the trees. Some kind of camp. Pixies или... Pixies. Pixies. Вижте кой има тук. Ох, това джудже е мощно джудже. Да, това е
Прав внук на Гимли. Станал е престъпник и умря безславно. Така. Окей. Като гледаш гъбите наоколо нормално, нали? Good thing you posted that notice. Never would have found you otherwise. Снесени златно яйце. Look, she laid a golden egg for you. If only all my employers were that generous. Would have preferred a magic bean. Златната гъска, да. Да. Гати. Гати. Много яко. Тук имаме ли трежър, някакви работи? Нямаме. Това ми хареса много. Кенди, можеш да. Аз се очудих супер много, че до сега не си клеймвал игрите от Епик. Изразих мнение, Кенди, наистина ли си пропуснал толкова много феноменални игри през всички тия години, в които Епик раздават егати заглавията? Направо ти се очудих, да знаеш. Но можеш. Въпросът е, че не можеш да играеш, ако нямаш Epic Launcher. Можеш да клеймнеш от сайта, но не можеш да играеш без Epic Launcher. Човече, това са... Аз съм взимал само и единствено игри, които бих играл. Не съм взимал игри, които... Има готини игри, които не съм ги взимал, просто защото знам, че няма да ги играя. Взимал съм само единствено нещата, които бих играл. И вече списъка ми е пълен с супер много игри. Екати. Най-малкото и GTA 5 я раздадоха. Там. И се знам, че ти се кефиш на GTA 5. Аз GTA 5 я раздадох. Я изиграх. С Epic версията. Онзи ден, нали, питах за Mortal Shell, оказа се, че са я давали фри в Epic Super. Адски много от игрите, които съм искал да играя, са ги давали фри. Давали са... дадоха Батман, поредицата... Супер много игри. Колегата има, явно съм спал. Можеш да видиш, вероятно, някъде някакъв архив с заглавията, които са давали през годините. Големият лош вълк. Hello? Can we talk? Schwumbroch, my head! Damn it all! I swear that was the last time I drank with Redbeard. Oh, Sienna, a bloody long time it's been. You've changed. Whereas you, not at all. Big bad wolf. Though it seems you've started running with the wrong crowd. And who should I run with, eh? Thumbelina? One shot and she's under the table. But, what brings you? You could always have a drink with us. Oh, what now? Not on your life. I can barely stand, I'm so hungover. Така се е напил. Out of the question. And why must you drink? Do you wish to drown some sorrow? And I don't mean to pry, but you don't look much like a young duchess to me. They stripped me of my title and birthright, then banished me. A family spat, let's say. Redfire... май не. Защото от старите не бих играл. Бих играл само четворката и 76 от Fallout. На Dying Light ще pускат, мисля, че Enhanced Edition. Не, някакъв там... не е базовата игра, с някакви бонуси ще. Listen, looking for magic beans. Seen any? I was given one for safekeeping, but... Но да, старите... Not so loud. Не се вълнувам от тях. Играл съм 1 и 2. Да, Enhanced Edition ще го дадат. Listen, I exist to restage a fairy tale.
If you want to play at it, I'll be happy to oblige. But it won't be easy. The thing is, Little Red Riding Hoods popped her clogs. What? 1,000 times they cut my gut open, filled it full of rocks and drowned me in the river. So once you stopped coming, I decided to repay the little imp for all her loving labor. Now it's at the bottom of the well, she and the hunter, which means we can't play, and I'm under no obligation to talk to you, not about beans, nor anything else. So leave me be. Sod off. Кенди, нали заради това имаме в Discord сървъра секция безплатни игри, там всяка седмица Epic подсеща. Показва коя е играта, коя е платформата. Може да върнеш назад да видиш, откакто сме го сетнали този бот, вероятно от 1 година, да видиш какви игри са давани в Epic Games безплатно. Тя е, смисъл, те раздават от няколко години, но поне в последната година. Wolf's pretty cranky. Surprised? Think about it. He was cast in the role of the nemesis without ever asking for it. It's a dog's life, I tell you. So, what now? Don't worry. I'll play with him. Or rather, play him. I just need that little red hood. The piece of apparel, that is. Not the poor girl's corpse. That's a relief. You wish to help me? Here's your chance. Jump in the well and fish it out. Well, chop chop. Еми, това е. Ще трябва да скачаме. Еднорога е тук. Айде. Много ти благодаря. Това е... Break a leg е Егати... Егати как звучи наистина. Добре, тук надолу има нещо. Малко има... Това са трупчета на някакви. Това е червената шапчета. Примерно. В Discord пуснах линк с всяка игра, раздавана от 2019 до сега. Кенди, моля те, влез в Discord да видиш какво си пропуснал. С това, че поради неясна причина си решил да не си клеймваш игри в Epic Games. Много ти се моля. Искам да отидеш да видиш. Така. Окей, тук нещо друго има ли интересно? Няма. Окей, скъпахме го Гералт и без това понамирисваше. Така. Ето я тази, обаче Гералт плува супер бързо. Yep. Видяхте ли? That would never fit you. Give it to me. How do I... Конче, куче. Конче, куче, котка и пиле. Not bad. Not bad at all. Наистина малко прилича на Йенефър. You'll play the granddaughter. And you, the hunter. Да, бременните музиканти. You again? I thought I was clear. I will not talk to you if little Red Riding Hood is not with you. Така. Not a problem. Sienna can take her place. What? Very well. It's not as if I can forbid you. Granddaughter, come closer, sweetie. Grandmama, what big eyes you have. The better to see you with, my dear. Granny, what big arms you have. The better to embrace you with, my dear. And Grandmama, what big teeth you have. Eh? The better to eat you with, my dear.
Добре, трябва да се бием с големия лош вълк. Не, това е просто скандално. Трябва да видя и другия край, който е с онази оракъл или нещо такова беше. На играта обаче това до тук е супер забава. Да, който е с памперс, да. С очила и с забратка на баба и е с памперс. И отново ми се щупи меча. Много благодаря, Project CD Red. О, супер. Имаме и Red Bean. Well then, one step closer to our goal. What? Now I find myself wondering if you're just horribly discreet, or if those mutations completely scrubbed away your curiosity. Are you really not interested in what happened? In what became of me after they cast me out? Аз иска да си излее историята. Ван каза, здрасти, радвам се да те видя. Тъкмо си станал и се разсънваш с кафенце. Този да не го играе червената шапчица с това на метал, а Герал да е лошия вълк. Не. Тази наистина го играеше червената шапчица, но големия лош вълк го пребихме току-що и го изкоремихме, за да вземем едно бобово зърно от стомаха му. Не, всичките оръжия са така. Няма значение с кое оръжие съм. Всичките оръжия са с горе-долу еднакво бързо се чупят. Ти си... Представи си да й кажа, ти си по-малко интересна, отколкото си мислиш. Well, since you brought it up, I'd gladly hear the rest. Let's see. They'd escorted you out of the duchy. Yes, and the noble knights of Toussaint I didn't stop until we reached the Ketdu wilderness. They left me there alone, without a copper, in a torn lace dress, right when the frosts were setting in. They assumed something would eat me, or that I'd do everyone a favor and die of hunger. But as always, I failed to live up to expectations. I wandered the woods for a week, went purple from the cold, gnawed the bark from twigs. Finally, I saw a light among the trees. A campsite. They were bandits, bearded, drunk, spattered with blood. I was sure they'd rape me or kill me, or both. Take it neither happened? That's when I learned a robber and a murderer can be a better man than a knight in shining armor. They took me in, we set off for Nazaire, and I did what I could to repay them. I advanced in their ranks rather quickly. Eventually, I became their leader. Of the whole ragged band. Интересно. Should have stayed there, maybe. Perhaps I should have forgotten everything, started a new life. But you know what? There came a point when I thought, you wanted a monster. Then a monster you shall get. Търсена ти беше, че не си могъл да играеш с нощи на нощната. Но пък съм на 5-ти епизод от 3-ти сезон на The Boys. Ванка, как ти се струва до тук? Харесва ли ти? Been through a lot. I have. And throughout this time, my sister was stomping grapes and shagging minstrels on down bedding. She wasn't the one to banish you. And I'm not angry at her for that. I'm angry at her because she forgot about me. Right. We've had our chat. Come. Тази си изля каквото искаше да каже. Така. Айде пак да поправим меча. Оп. Окей. Брутално голям смях и налепици, нали? Супер.
Супер, продължаваме напред. Така, само че чакайте да не взехме тук нещата от този мушмурок. Страхотно. Имаме ли някакви? Така, тук нищо интересно. Оилс, алабала, туюнуй. Така, продължаваме. Продължаваме сега. Трябва да посетим трите мечока. Я да видим. Дали това ще са трите мечока? Да. One a bit too big, the other too small, the third just right. Здравейте, господа мечоци. Сега какво трябва да им ядем? От яденето да им седем на стола и не знам си още какво, така ли? Не исках да се бием с тях, ама явно ще се наложи. Това е. Дойдохме в дома на мечките и ги избихме. Не съм съгласен с тая игра. После кой е лошия? Ние или те? Пращо и Юри. Изяли се я. Добре, продължаваме напред. Не, за сега няма снежанка. Така, има пиксита. Така, супер. После снежанка и 7-те... Да. Или джуджанка и 7-те снежета. Не знам, обаче тук ни вкараха в егати филма. Както казах днес, мислех, че ще приключи DLC-то, че ще приключи цялостно играта. А то тук ни замотаха в... Но може би това е единия край. Мисля си, че цялата тая история е единия край на играта. Другият финал беше свързан с някаква... някакъв оракъл. Could pull myself up here, and I'll have to make that jump. If you say so, I shall wait down here if it's all the same. Climbing's not my strong suit. Чакай сега. На 1 април Asus обявиха handheld конзола тип Steam Deck на шега и сега са обявили, че всъщност е истинско. Ама ние пребихме златна вещица. Ние пребихме вече златна вещица. Румба. Имаше една... първо като попаднахме тук и открихме тази, имаше някаква вещица и там се сбихме с нея. Това ми прилича малко на куличките в Far Cry, по които трябва да се катерим. Така. Проблемът е, че героят в Far Cry се управлява по-добре, отколкото вещера. Има минаванка и отвън, но аз явно ще предпочита минаването на по-сигурно така отвътре.
Може би е кулата на тази с дългата коса. Както вика Кико. Нищо такова няма, Ванка. Забавлявай се на епизода. Има всичко, да го кажем така. Лудница. Шашева работа. Скандален епизод. Така, окей. Сега трябва да влезем може би тук. Още има нагоре. Нищо повече не му спойвате на Ванката. Нека си го изгледа и да се изкефи и той на сериалчето. Обесила се с косата си на полюлея. Само в тази вселена. И сега се бием с призрака. Ох. Тук ме натисна въгъла. Иска да толкова години самота и сега иска да го натисне вещера. Така, айде отново дойдоха изроди. Айде, мри вече, неприятна твар такава. Ужас. Малко се е самообесила. Я да видим къде можем да намерим. Тук. Евентуално. Тук. Не. Expensive Toys. Ето го. А тук, това е тераската. Ужасно. Еми, какво да правиш? Не знам защо обаче от тази сцена се сетих за Джоджо Рабит. Един филм, който, ако не сте гледали, определено си заслужава да гледате. Така, добре. Айде сега по възможност да слезем нормално, без да се изсипем. Така, спокойно, Гералт. Да се изсипвай. Сега трябва да сляза тук по тези... Както не искаше да ходи така, в следващия момент се изстреля. Ало, Гералт, самоубиец, психопат. За малко щях да го изсипя тук през... Щеш да падне директно долу по най-бързия начин. Ало, Гералт, не съм очаквал такова нещо от теб. Мислих, че си стабилно момче. Мале, как се изстреля? Така... Окей. Благодаря ви за лайкчетата, хора. Seems she got sick of waiting for a knight in shining armor. Can you blame her? Men these days, dandies and fops all. That why you cozied up to a vampire? Detlef was a tool, and only a tool. Too bad he didn't know that. I trust no one. Learned that long ago. Now it's his turn. To use him. Was that your plan from the start? No. At first I was simply intrigued. Do you know the story? It was in Metina, a few years past. I'd gone there to pass some loot off to a fence I know. We were hashing out the terms when in walked Detlef. He said he'd come to sell a silver candlestick.
He gripped it through a cloth. That caught my eye. I followed him out, observed him from a distance, but he caught on quickly. Yeah, superhuman senses will do that. He turned down a blind alley. I followed. He jumped out from behind a crate, baring his teeth. I suppose he'd wanted to frighten me. Alas, he didn't in the least. After all, I'm a monster too, am I not? Така. A higher vampire and you were unimpressed? Don't know if that's brave or just plain foolish. I've always had a way with ostensibly dangerous, quiet types. That's supposed to be about me too? Ugh, brother, I hate to disappoint you, Geralt, but your belly button is not the center of the known world. No, you do remind me of him a bit, stifling all emotions inside you, ever feigning indifference. You see, when I met Detlef, somehow I knew, call it intuition, that he meant me no harm, that he was trying to frighten me off, for he too was scared. Now do you understand? I guess. Билбас файт, здрасти. What happened then? We talked, then met up once, twice, 3 times, enough that he became infatuated. I truly enjoyed it at first, but only at first. He did not love like a man, but like an animal, madly, deeply, unconditionally, wildly. To return such a feeling, anyone would be hard-pressed, let alone someone as twisted as I am. So there came a day you just up and disappeared. Yes, there was no other way. Let's just be friends, or I don't deserve you. He'd never have understood that sort of thing. Разбирам я. But then, Тук. once I decided to return, clean up some old affairs, I remembered him and concluded he could still be of use. Playing with fire, that. Definitely. And either I'll get burned or I'll burn all else down. No other options. Got a history with Detlef now, so this meeting will be different. Not afraid? I can handle him. Mm-hmm. Sure about that? You look at him as a witcher and see a monster. I know what he's really like. You needn't worry. It's time to go. Абе, не съм съвсем сигурен. We'll be able to say sod off to this fecking fable sphere. Now we must plant them by the path near Longlock's tower. 56 левел, я! Иначе, Кико, всичко е макснато. Всичко е макснато, за съжаление. Мисля, не мога да увелича повече говора. Просто на места е достатъчно силен, на места е преклено слаб, на места е среден. Project CD Red, какво да ти кажа? Да кажеш, тая игра излезе вчера и не е получила Enhanced Edition и Next Gen Edition и не знам си още какво. Не. Чудесно съм, да, в страната на чудесата сме. Както си мислех, че сме видяли всичко в тази игра, изведнъж днес видяхме трите прасенца, бременските музиканти, големия лош вълки и не знам си още какво. Така, тук малко ще трябва повече фокус, че са много изродите. Не трябва да се мре. Препратките са страхотни. Котара кавчизми видяхме. Джак с бобовите зърна. Лъжливото овчарче видяхме. Така, я да видим. Тия никой не напусна никакъв лут, егати. Добре, сега явно тук трябва да ги засадим. Няма друга такава игра, абсолютно. The game is polished, not polished, точно така. Why? През PayPal си пазарувам оттам. Redfire.
All right, toss them. Razer са пуснали самобръсначка за първи. Не бих им се доверил, като знам колко са ненадежни. Гипо докъде стигна в Guild Wars? Аз смятам да си дам малко релакс от нея, че 2 седмици този бърз прогрес на героите да не ме е бърнаут. Ванка, напълно разбираемо. 46-47 левел, някъде там. Днес мислех да перкам по главната история, обаче само чистих зони. Почистих една зона, започнах втора зона, някакви такива работи. Бях в някакъв мега епичен World Event и си изкефих много. Така трябва, Ванка. Трябва да има разнообразие, за да няма бърнаут. Guild Wars 2 позволява да си взимаш почивка от нея. Redfire аз никъде не плащам директно директно през банка. Задължително PayPal. Какво е това сега? The Butcher. Това бъчера от Диабо ли? Оле-ле, майко. Добре. Върху какво съм стъпил? Върху облаците? Cloud Giant. Хора, това е култово. Това е култово. Ох, уж. Уж доджнах. Ма нещо май не се получи много добре. Меча ми стана като лазерен меч. Така. В момента меча ми прави много повече демидж, защото на всеки удар се бъвка. Се чарджва, искам да кажа. Така, чарджовете малко избледняха, но пак е още чарджнат. Много е яко това. Много е яко. Redfire просто, ако цъкнеш от моето линкче, много малък процент от парите, които дадеш, 3% примерно от парите, които си им дал, ще ми дойдат като бонус на мен, за да мога евентуално аз да си купя някоя игричка при тях. Well, you're wrong. You still stand to be quite useful to me. Това ми е под партньорство. Това всъщност не е партньорство, това е всеки може да си направи такъв линк. Affiliate линк. Полезен, как? That's so? How? Plan to use me like you did Dettlaff? No, I need you for a purpose far simpler. Well, don't just stand there and stare. I need a man, Geralt, and I'm not afraid to say it. I have no idea what awaits me once we leave this place. Treat it as my last Тази го парзаля, лошо. Вариант номер 1. Да и се пуснем. Вариант номер 2. Може би някой друг път. Гледах един пич, който е играл Guild Wars дълги години, но е преминал на WoW Retail. Видях го, знам го видеото. Обикновено се случват обратно нещата, Ванка. Обикновено нещата идват, обикновено хората от WoW отиват в Guild Wars, а не от Guild Wars. Този може би просто е получил бърнаут, но ще го видя видеото. Я да видим.
Сега да не изгърмя втори път за същото нещо като с Шани. Ще трябва да я ликвидирам тази сцена, защото не искам отново да изгърмя. Да. Да, ще трябва да съжалявам, хора. Да. Но, интересно. Just gonna go our separate ways. No parting words. Did you wish to tell me something? Actually, that'd probably be best. Oh my. No woman's ever treated you this way. Not that I recall, no. In that case, at last you felt what so many women in this world feel at times. Защото Румба в първото DLC Гералт извъртя един секс с Шани и имаше проблем с YouTube. Имаше проблем с YouTube и заради това не искам. Въпреки, че в базовата игра си имаше плющене имаше си доста плющене, просто в първото DLC, ония секс с Шани, някакси изведнъж YouTube решиха, че е прекален. Въпреки, че не беше по-прекален от сексовете с Йенефър, примерно. Но да, така че не исках тук да рискувам отново. I just hope this tale has a happy ending. For me, for you, for everyone. That may very well depend on you. What's that supposed to mean? Nothing beyond what you heard. For now. Come. The exit's this way. Този седи във въздуха. Да ще огледам видеото, Ванка. Запълнувал съм го. Така, я да видим нещо тук. Къде му е карантията на този? Ето му я. Така. Ванка, там е работата, че тия работи в Guild Wars 2, парите в Guild... Тоест, парите може да ги обръщаш в диаманти и с тия диаманти да си купуваш някакви неща. В WoW имаш месечен абонмент. Тоест, в Guild Wars 2, ако искаш нещо, можеш да си го спечелиш с игране на играта в крайна сметка, докато в World of Warcraft щеш, трябва да си плащаш месечен абонмент. Определено WoW-чето е доста по-скъпа игра за игране. Careful. It's not to be trusted. Just curious. Why do you want the heart of Toussaint and the ducal wine? They were my right. My due. Doubt we would have figured you out if you hadn't tried to get them. Know that, don't you? I do. And I regret nothing. One lives but once. Here, we need but jump into the well. You first. Добре, аз сега си мисля, този вампир с неговите свръхсетива няма ли да разбере, че Гералт и тази са имали GGBG? Или може би тук в приказката не точно. Окей. Сейваме и скачаме. Ихи! Шест години по-късно. Ехе, града гори. Portals in a fountain? Not terribly practical. It was a secret passage. Henrietta and I would use it to... Hide from your governess, which luckily she noted down in her diary. Thus I knew where to await you. Never mind that. Has the young lady agreed to help clean up the mess she's made? She has. And stop treating me as if I were a child. Would you prefer I treated you like the lying manipulator you are? Mm-hmm. Така. Calm down, both of you. But... No buts. No buts. Let's go. Really want to be done with this.
Маунтовете в Guild Wars 2 се отключват с квестове. No buts, да, без дупета. Не на дупетата. Някакво време по-късно и още experience. Ван, каквото и да си говорим, системата на Guild Wars е много по-щедра и подходяща и за casual играчи, и за всяко едно отношение. Е по-добре там положението. От финансова гледна точка. Is it though? A ruin like any other, I think. So sensitive, so aware. Honestly, what did Detlef ever see in you? Perhaps he'll tell you himself. Я да питаме. You nervous? Mm-hmm. It's always a bit nerve-wracking meeting an ex. Especially so when said ex is a vampire. I doubt he'll be in the mood for jests. I know. May I be honest? Yes, I'm nervous. I really would prefer just to run off. I gave my word I would help, I know. But how much is that worth? Yet I owe him this meeting. And that is that. Okay. Let's get ready. Detlef will be here any moment now. Той изпрати знак по пиле, изпрати съобщение на ония вампир по гълъб и го чакаме да се върне. Претия, много им е бавен интернета на вампирите, много бавно, гледай колко време изпратихме съобщение и сега докато стигне, докато се върне, ехе. Which bound us was a ruse. Detlef, it's not that simple. Oh no, it's very simple. You either deceived me or not. In forgiving you, I grieve. For now, we must part. Какво? Тя умря и се събуди в приказката. Seems I've been fooled again. She will pay for this sooner or later. She will pay. You never should have meddled with her. Защо пък мен? Защо пък с мен да се бие? Аз какво съм направил? Гералт нищо не е направил. Матрицата, докато отидоха малко в матрицата. Underworld са слабаци. Това тук е матрицата.
Този много се нервира. Окей, чакам в някакъв момент играта да ме пусне аз да играя. Окей, пусна ме. Ох. А ние тук, между другото, аз не знам какво направихме ние. Гералт абсолютно не е виновен за нищо. Очевидно, че и тази не знаеше какво се случва с нея. Да. Какво по дягодите? Къде отидохме? Какво се случи? Не е надушил изневярата, не. Не мисля, че е надушил изневярата. Нищо не можа да му направя с моя невероятен арбалет. Какво по дяволите? Окей. Отвратително. Да, имам ревайв, знам, да. Кофти тръпка. Ясно, не трябва да влизам в това. Разбрах. Окей. Трябва да влизам в това. Ясно. Значи не трябва да позволявам. Тоест, ако съм го изпуснал, не трябва да... Къде ме върна? Моля те, не ми казвай, че ме е върнал супер назад. Nice place, isn't? Така. Окей. Наистина ли? Let's get ready. Човек би си казал, че съвсем логично е да... Съвсем логично е да ме сейвне точно в последния момент, но... Както и да е. Окей. Да, добре, Гералт. Добре. Айде сега. Давай. Ти можеш. Silence, I kill you. Не съм си сложил, не. Да, гранати ще използвам. Аз дори не знам как се използват. Сега тепърва в края на играта гранати да почна да ползвам. Така, окей. Той още яде бой. Сега.
И преди беше грозен, обаче сега просто избуши. Окей. Супер. Айде стига позорщина, ела да се бием. Така. Давай, Геро, ти можеш. Можех по-рано да се... Това е странно, защото дочнах не един път, а два пъти и въпреки това ме удари с изродите си. Така, вече нямаш крилца. Този пи от кръвта на Гералт. Ти да видиш. Black Blood, дето помага срещу вампири ли? Какво е това? Прекрасно, невероятно. Така, спуках му пъпката на този. Погледам. Айде да, Гералт. Явно. Това трябва да го чупя. Ugly Bastard. Бат Арни не би бил толкова... Как да кажа? Би бил по-брутален. И отново, познайте. Щупи ми се оръжието. От 3 дена не са ни давали да отидем някъде да си поправим оръжието, но за сметка на това ни се чупи за 18-ти път, благодарение на феноменалната система на Project CD Red за durability. Това е може би най-тъпото нещо, което съм открил в играта. Не е нещо голямо, но е наистина много тъпо. Отвратителна durability система има. Скандална. Е така нарочно да си оставят сякаш някаква мега тъпотия от предишните игри. Така. И какво правим сега? Гералт е машина малко. Щом го пречука този.
Това предполагаме единия край на играта. Другият е, ако бяхме поели по другия път, там при някакъв оракъл. Leave him to me. Be gone. I can't let... I insist. Сега този ще го убие ли? Да, ще го доубие. През цялото време този имаш, в смисъл, се надяваше, че този ще се оправи. Че ще се вразуми, ама в крайна сметка. Не стана така работата. Добре, интересно. Интересно. Знаех си, че двата края ще бъдат или към докесата, или към вампирите. Не знам. My, what a smashing ensemble. You wear it well. Shut up. I look like a twit. The caftan is sewn of the best fabrics available, and according to the best tailoring practices. But one must have a modicum of taste. Ами, единият му беше спасил, той Детлав му е спасил живота на този. Този Детлав е спасил живота на този нашия човек и двамата са някакви висши вампири. Usually wear something different, better suited to my trade. Got nothing against this particular outfit, though. Just don't exactly feel comfortable in it. And I despise formal occasions. Nothing one can't get accustomed to. Now, be so kind as to stand still. All that being as it may, Toussaint's highest honor, the Order of Vitis Vinifera, demands appropriate attire. The Duchess cannot be expected to drape the medal on a suit of armor caked in mud. Palace protocol places enormous emphasis on form, virtuous tradition, etiquette. Huh. A tradition which values appearances ahead of all else. Which calls for glistening triviality and misplaced generosity. Да. Sound wistful. Pensive, Regis. That because they refuse to buy you a new outfit? Hardly. It's the tone I ever adopt when I find myself pondering, which, believe it or not, happens quite a lot. Besides, I've no need for a new outfit as I shall not be attending the ceremony. Why not? Because unlike you, I don't have to. I shall begin to pack my belongings instead. I trust you'll join me later, once you're richer by a medal and a fascinating new experience. Count on it. Ceremonies, medals honoring virtues, just keeps coming up. I've had no reprieve either. And I keep thinking of the last great virtue, compassion. It's the one piece of the puzzle that never seemed to fit. Mean you suddenly believe the 5 virtues theory, after all we've revealed? It's not a question of belief, superstition, or old wives' tales. It's a conclusion derived through exercising pure logic. Siana planned everything in advance. Had we not stopped her, surely there'd have been a 5th victim. One the gossips would have associated with a lack of compassion. Her plans don't matter now. Can't act on them. Ask the messenger who delivered my invitation to the ceremony. Siana's in the palace. Courtiers pressured the Duchess to lock her in a tower. Do you care not a whit who else was in her black book? We've some time before the ceremony.
We could still chat with that boot-cleaning urchin. He was the one to pass the victims' names to Detlef. Perhaps we missed something. Ами, хайде. Александър, здрасти. Я да видим кой ще е последният. We'll go together, assuming we're done here. I am done, yes. It lies in your hands now to see if you are able to present my handiwork at the ceremony with the dignity it is due. Or if you will first destroy it, crawling about the city's underbelly. Promise to be careful. Много, много интересно. Ето го това малкият му шмурък. It's the swordsman. Good to see you. Here for a spiffing? Dirty boots are a stain on professional dignity, you know. Step on up. Need to ask you something. Yet again? Go on then. I'm a proponent of free speech and I will gladly tell you all I know. But why not get your boots shanked while we jabber? Guess they could use a spit and polish. Then I shall take advantage as well. A friend of mine used to say boots should be as clean as the soles that wear them. Clean boots, clean soles. Ужас, с тия бутуши. Slogan. Така, как е работата? How's business? Well enough. I can't complain. Though it'd be even better were certain folk to sit down for a shine as they stood and chatted. Така. Man in the frock coat. You passed him some letters, remember? Why, of course. I'm young, got a mind like a steel trap, but... If you're about to tell me this information will cost me, forget it. How'd you get those letters? Beggars brought them. Аха, а защо не ни каза преди? Why didn't you tell us this before, when we first talked? You didn't ask about beggars now, did you? Ах, малката гад. Врътнал си Far Cry 6 и е супер добра. Много се радвам. Здрасти, човече. Супер, супер. Къде ти се нарежда в... как да кажа? В класацията на Far Cry-овете? Beggars. Tell us more about them. How many were there? Why, 4. One for each letter. Just 4? Sure you didn't get a 5th? I can't count, you know. Remember anything else? These beggars had anything in common? What? Come now. Each was different. Some had mismatched boots, others had no boots at all. Oh, I know! They all had no home! Kid, my patience is starting to run a little thin. Now think hard. Най-добрата след 5, ясно. А откъде си ги взели тези писма? They picked them up, get them from someone? I don't know. They'd come, hand me a letter, and walk away. I asked no questions. Geralt, allow me to ask a question. Listen, lad. I'll be glad to mix another batch of that bootshine for you. But you must focus now and tell us all you know. Where can we find the beggars? Well, at the shelter most like. Where's that? Everyone knows. It's just round the corner. Up those stairs, then right. Интересно, добре. Thanks, kid. For your trouble. Някой ден ще я пробвам шестицата. Но на този етап от тези, които съм изиграл, от трите, които съм изиграл, определено четворката ми е много топ. Петицата беше готина, Primal беше готина, но четворката е твърде много по-добра от другите две за мен. Така, я да видим сега. Какво се случва тук? Добре. We'll use other means of persuasion now. Gentlemen, calm, please. Either get out along with these flea-ridden vagabonds, or we'll toss you all out.
Не съм играл. Само Syndicate съм играл. Scram. Decent folk live here. Я да видим. The shelter, them living here, bothers you. Question is why. Look, Ballard. Another defender of the poor. Fighter for justice. Damn nuisance. We've our women and young folk living next door. When even grown men fear to walk past such rabble. Вчера си почна да разцъкваш от Syndicate. Супер. Аз си скефих много. За щастие, Epic ни я бяха подарили. Decent folk you mention mean yourselves. Why? Do you doubt it? Hell yes. Hear that, Artois? He poking insults us. On our own turf. Те ще дадат бой сега. We should step aside, good fellow. My friend is perfectly capable of settling this unfortunate dispute on his own. Обаче ние малко нямаме мечове и ще трябва с ступаници. Добре, ти не го ли виждаш, че... Не го ли виждаш, че... Че... Вещер. Ох. Единият е долу. Айде бе! Добре. Нокаутирахме го и този. All right. I can take a hint. Come, time to go. I thank you so much for your aid. I tried to reason with them, but they'd have beat me blue had you not come along. I'm grateful. Immensely. What did they want from you? They are neighbors. Wish me to take my folk, the shelter, elsewhere. They dislike that I help the beggars. О, Дани, здрасти. I do not oppose going elsewhere, were we to have somewhere to go. But you've come with a problem, have you? My turn to aid you. Всичко е чудесно при мен. При теб как е? What is this place? Poorhouse? You could call it that. They come here to rest and eat a hot meal. You help them, why? Вече си дърт. Because they need help. Need some information. Ами значи, вчера да. The boot black. A feisty lad. I know him. Any of your wards supposed to meet him recently or soon? Forgive me. Those I help and I are not so close that I would know. But should you wait, they'll all soon come for their meal. You can question them yourselves. Окей. Sure all your usual beggars will be here? They're not obliged to come, of course. But they rarely find a decent meal elsewhere. So, almost all in the area eat here. Интересно. 9 март, ясно. На доста патерици, но супер. Не съм играл никога House Flipper, не. Тия дни играх House Renovator. Никога не съм играл House Flipper. Грего, здрасти. Супер съм. При теб как е? These two gentlemen have some questions of you. Pay attention. Answer in brief. For if you draw it out, your soup will go cold. And we wouldn't want that, would we? Recently, 4 of you delivered sealed letters to the boot black. I know this. Does anyone know what the gentleman means? Go on, speak up. Romain? Why should I squeal? We were all told not to mention the letters. We all swore. You can tell me, Romain. You were given a letter and you delivered it, right? Good work, Romain. Thank you.
Who else? I got one too. Gave it to the bootblack. And Freshy, he got one. But he can't tell you, as he's not here. I still have mine. I'm to deliver it 2 days after the Feast of St. Barnabas. Аха. Може ли да видя това писмо? It's a matter of importance to the duchy. Hand it over, or I'll take it from you, plain and simple. But I was to deliver it personally. Let no one else see it. That is what she said, and she was frightening. You ought to heed folk She? who are kind and honest. These men helped me a short while ago, helped all of us. If this individual threatened you, you need not keep the promise you made. All right, take it. I didn't want to see the boot black anyways. It's always muddy there. Това е още от мейн квеста, Кико. Продължавам с мейн квеста. Онзи ден след дневната си направих експеримент. What is it? Чакай. Another name, truly? See for yourself. Well. I must say, even I did not expect this. This time you will see to our duchessa. It seems we underestimated Siana rather grossly. Judging by Интересно. this, Dettlaff was literally supposed to tear her heart out. Yet first you must snap her neck. Puzzling. Чакай сега. Онзи ден след дневната си направих експеримент. Направих 3-минутен клип с не копирайт музика. Още не са ме страйкнали. Те всъщност да те демонетизират. С каква музика е, Ванка? Може би е музика от игра, която е окей. Puzzle complete now. Alas, the matter ceased to be a tantalizing brain tease and has turned incredibly grave. We've proof of a plot to assassinate Toussaint's ruler. We've proof of a coup d'etat. Да. Duchess was to be Dettlaff's last victim. Siana planned it from the start. Indeed. The logical conclusion, Geralt. 4 seemingly random victims to start. The virtue's their only link. Enough to get folk talking about a righteous, vengeful beast. Obscured the victims' links to Siana. Виж сега Хогвартс Легаси. Няма да е на този етап. Leaving the Duchess for last. Със сигурност ще играя някога, но няма да е скоро. None would have questioned the reasons. Most would have thought Anna Henrietta had died for her sins. She was known to show a hard heart on many occasions. Ample proof of a lack of compassion. Why would Siana murder her own sister? Out of envy? To take power? From an inborn penchant for evil? Nefex групата са royalty free. Ванка. Много пъти съм ги слушал на стрим. Nefex са royalty free. Имат няколко албума, които спокойно можеш да ги ползваш за стрим, видеа и каквото пожелаеш. Заради това не се е случило с тях. Те са готини и си пускат музиката да е royalty free. Actually, love to learn her motives. Praiseworthy, I suppose. Rumbleverse приключи, Дани. Seems a bit strong. Загина. She used my friend as her tool for killing. I believe I've every right to condemn her. Не знам дали вече й дръпнаха шаутера или предстои. Some philosophers think empirical examination the sole path to knowledge. I believe you mentioned the Duchess keeps Siana locked up. Courtiers were insisting on a harsher punishment. Much harsher. Think Anna Henrietta had to protect her sister from a lynch mob as much as she wanted to protect her subjects from a criminal. One way or another, she's locked away in a secluded wing of the palace, awaiting trial before a court of law. I'd need to get past some guards to see her. Идваш ли с мен? Coming with? Of course not. I shall await you at Mère Chaise Longue. I'll not risk entering the palace after Dettlaff and his minions rampage.
Besides, I vastly prefer the company of a simple mug of mandrake brew to that of the Duchess's vile sister. So, said straight up, it means you're going off to get drunk because you hate Sienna. I've never been fond of categorical statements of that kind, but I admit I could not vouch for my behavior in her presence. She treated Dettlaff cruelly, caused his death in the end, and now this? Atop all that, no, Geralt. I will not go with you. I will await you at the cemetery. Дани, какво стана? Просто беше много забавно първата седмица, после много бързо се разбраха дефектите на играта, негативите на играта и така и лека по лека си изгасна. Край, здрасти, супер съм, ти как си? Rumbleverse беше много обещаваща игра, просто имаше критични слабости, да го наречем така. И си изгърмя. Ван каза, заради това е, човече. Nefex имат royalty free албуми, които можеш спокойно да ги пускаш. Не е заради друга причина. Конкретно, точно си избрал група, която предлага такава музика. Не случайно доста пъти по време на Юротрък стримчета сме ги слушали тях. Те просто са доста големи пичове хората. Така. Окей. От тук ли се влиза? От тук се влиза. По-добре. Дани, то мисля, че играта вече пише, в смисъл, официално са оповестили, че я прекратяват, но не знам дали вече са изпряли шаутера или остава още някакво време. Не знам. Знам само, че не се е получил с играта. Което е жалко, защото идеята беше страхотна. Така. Тук ли трябва да дойдем? Не е тук. Може би на горния етаж. Удо чалга на Макс. Ужас. Need to interrogate her. New facts have come to light. Need them explained. Seems she was planning your Duchess's assassination. Ah, fine then. You're that witcher who solved the murders, no? Then you've my permission, but only for a few minutes. Promise. Only for a few. Много интересно това е. Колко важен се направи. Позволявам ти вечер. Само защото разгада тези случаи, но само за няколко минути. The witcher will speak with the inmate. You can take a momentary break. As long as it's truly but a moment. Highly irregular this. Я да видим сега. To see how I fare. I'm fine, thank you. Artorius' ribbon worked wonders. It's a shame they took it from me. I know who the fifth victim was supposed to be. Goodness, you're simply a compulsive snoop. I'm in prison. Dettlaff is dead. Could you not just drop it? Sienna, stop pretending you couldn't care less. I know it's an act, and it's really starting to wear. Why do you want to kill her? For such an accomplished investigator to ask about the obvious? Come now, Geralt. Why do you think? Я да пробваме тройката. Then banished all memory of you. Bravo, Geralt. Yet another riddle solved, and your sick curiosity sated. Well, what now? Off to share your discovery with Anna Henrietta? Oh, she's no longer in danger, true. But she very well might add a little something to your reward. Definitely gonna tell her. Not necessarily for the coin, though. Then why do it at all? She ought to know. If only 'cause you'll probably try to kill her again if she ever lets you out.
I probably will. Тъпо. А да пробваме с двойката. Perhaps, just for a second, you could stop dwelling on all the wrongs folk have done you and forgive her. Гералт с тия дрехи скандален е просто. Why should I? For old time's sake, you loved each other once. Please. I don't know who fed you that rubbish, but... Read your governess's diary. You played together, were inseparable. Henriette'd get you into trouble sometimes, sure, but there were also times she stood up for you. When you had nightmares, only she could calm you. Time eats away at memories, distorts them. Sometimes we only remember the good, sometimes only the bad. If she loved me so, why did she wash her hands off me? Forget me, Била е само дете. Sienna, you were exiled when she was how old? 12? 13? She was a child. What was she supposed to do? Rebel? Organize a coup? Steal your father's seal and forge a pardon? She was powerless. Wiped you from her memory not because she didn't care, but because your departure was traumatic for her. She forgot because that was the only way she could handle the pain. Ugh. You meant what you said in the land of 1,000 fables. You really want a happy ending to this story, don't you? Ah, with all of us living happily ever after. Go, Witcher, or they'll give your medal to another, and that would be a shame. Farewell, Sienna. Интересно, интересно. Commander de la Tour would like to see you. Shall we go at once? Да, айде отиваме. Want to see him too. Отиваме. Я да видим сега. Ще имаме възможност да я издадем. И евентуално. Вероятно ще имаме възможност да я издадем. О, този... Да му се е получило добре грима. Я да видим. Your face doesn't look good. Though it looked even worse last I saw you. I apply a balm of arnica. Yeah, I hardly feel it anymore. Да му кажа ли за петата? Не, аз се надявам, че тая няма да я... Че тази ще се успокои, сестрата. След като и казах това, което и казах, логично е, нали? Малко е тъпо, че тя не се е сетила, но емоции, емоции. Здрасти, Коми! Чудесно сме, ти как си? All right, we can start. Very well. Реших да не му казвам. But you must behave. Less like a hired thug and more like a man deserving of the duchy's highest honor. Много благодаря за лайкчета. In fact, you'd do best to maintain a dignified silence throughout. Let's begin the ceremony. Come with me. The Duchess awaits. Време за отпуска и почивка, браво. Звучи супер. Добре, реших да не му казвам. Реших тази Сиана да й дам шанс. Въпреки, че заради нея стана свинщина. In the guild's name, I beg your assistance, your enlightened highness. Without barrels, production will come to a stop, and it will be the end of us. You lost them all in the fire. These are horrible tidings. Oh, we are most dreadfully saddened. Yes, your enlightened highness all. Once the beasts had clawed their way into the warehouse, the whole place went up in flames. I shall dispatch a palace guardsman to examine the site of the blaze. If things are, as you say, fitting compensation shall be paid from the ducal treasury. Thank you, your enlightened highness.
Your Grace, Geralt of Rivia has arrived. My dear С неговата пижама. we come now to our next point of business. Of all the duties which fall upon my shoulders, as the ruler of this dominion, this duty is dearest to my heart. For now, we shall award the Order of Vitis Vinifera, Tuson's highest honor. Geralt of Rivia, slayer of the beast of Beauclair, step forth. We bestow the distinction upon the Witcher, who saved Beauclair from the terrible beast. Such is our desire. Last Action Hero получих achievement от Steam. The Witcher shall forever remain a friend of Beauclair. In more familiar terms now, I thank you immensely, Geralt. Damien has your reward for you. After all, it was but a contract. Thank you. I have a small surprise for you, in addition. I give you more than a dozen barrels of Ехе. wine normally reserved for the ducal table. The gustatory experience of a lifetime awaits. Are you content? Вариант номер 3. Сиана е искала да те убие. Окей, единицата. Yes, very. Heard a lot of good things about that appellation. Thanks again. Cheers. In a moment I shall speak to Siana. Will you assist me? You returned my sister to me, yet you also showed me her horrendous deeds. As head of state, I must judge her fairly. Дали онази ще се опита да я убие? Thus my heart bleeds for her. If my presence will help in any manner, of course I'll stay. We shall now question a person implicated in the murders which recently ravaged our fair city of Beauclair. Captain de la Tour, show Sylvia Anna in. Тишина в залата. Избягала ли? А, не, тук е. Добре, всичко е наред. The Witcher will take part in our talk. Двойката. I'm not a prisoner, free to do as I choose. You have committed crimes, grave crimes. Yet you are my sister, and my heart does not allow me to treat you as a common criminal. Thus I have asked Geralt to advise me, as one impartial. I shall now hear what he has to say. Колко пъти... Колко пъти ще ми дадат възможност да я закопая тая Сиана? Това ли са двата края в крайна сметка? Дали да закопаем Сиана или не? Аз мислих, че дали да влезем в оная приказната страна или не, там дето можехме да отидем при Оракула. Не знам, трябва да видят тези два края. Не знам. Може би там е първото място, на което двата края се разделят сериозно. Дето аз избрах да я спася тази, вместо да отида да си говоря с някакъв оракул. Това беше май единият вариант и сега вероятно този край се разделя на още два варианта. Не знам. Bitterness consumes Siana.
She had cause to resent many of the court of Beauclair. I know her reasons, understand them even. But I can't condone the actions she chose to take. What is he talking about, Sienna? You know exactly what. I was forcibly exiled, remember? To your benefit. You knew well the throne would then be yours, though I was the elder. The ministers I can understand. They'd hated me since I was a child, thought me a poor prospect for the wife of a duke. Нещо ще стане. I even understand our parents. I'd always sensed the problem. They simply feared me, for I dared to be free. That fabricated curse, it fell into their laps. A gift from above that brought relief. But your dagger hurt most. You were my Henrietta, damn it. My darling little sister. Now do you understand, Witcher? She betrayed me. Claim to understand them all? Why'd you come back for revenge? Have them all cut down then? They deserved my vengeance. They detested me, all of them, as long as I can remember. But Henrietta understood me. Once. She was all I could cling to. Her betrayal hurt the most. Много драма. Children then, you and your sister both, had no control over what happened. You're wrong, Witcher. She had control. Remember, dear sister, the day they banished me from the palace? Of course, I'd had the idea to pelt the Nilfgaardian envoy with fish bladders, which we filled with rancid suet on a lark, and which you set afire at the last to impress me, I imagine. And I admit, you did. Hit him right in his hideous bald patch. Never laughed so hard in my life. But when it came time to find the culprit, you said not a word. I took all the blame and all the punishment. It's true. I did not stand up for you. I was too afraid. The council was unanimous. They listed all my offenses. My flights from the palace, supposed acts of cruelty, inappropriate friendships. They cast me out. But you, the only one to understand me, you cowered in a corner, lifted not a finger to help. Not before, not after. You never tried to find me. That's not true. I searched for you. Sent out knights, gathered tidings from without. You did not wish to be found. Since the day you vanished, I have lived with the knowledge that I failed you. I'm sorry, dear sister. Can you forgive me? Сега е момента да наръга с някаква ножка. Да извади от някъде. А там откъдето Гералт си вади неговите неща, да закове с нещо. Хепи енд? Не е завярване? Best part of the whole ceremony, it was short. Perhaps for you, as you ducked out early. The others are probably just getting started. The drunkenness never ends in this quaint realm. Not so fond of Toussaint after all, are we? Oh, this place is like a strong wine, Geralt. Good in small sips. Много интересно. Гъди и направи, да. How do you find my personal brew? Not too strong? Just right. Credit the local mandrake of the Alrauna diabolus variety for that. The tubers which grow in this area's volcanic soil have an altogether unique flavor profile.
and display a remarkably uncommon dark brown tint. Fascinating. All I can say is this batch turned out excellent. Indeed. It might be wise to stockpile some roots for the future. Would you care to accompany me? Сега в тъмното. You decide to go root picking now? It's dark out. Geralt, even were I generously to assume it had simply slipped your mind that I am a vampire and thus need no light to see, I'd never believe you had also forgotten that you likewise have absolutely no trouble seeing in the dark. So, shall we? If you think it's a good idea, let's go. But I think you might be forgetting one thing. Fresh mandrake root of this variety is highly toxic, even to a witcher. Ah, not a problem. I never forget matters of safety and hygiene in alchemy. Here, Ръкавички за взимане на don them, and you shall be in no danger. маска и ръкавици. Right then, let's go. Пролет идва, не може да ня отрази, да. Я да видим сега. Дадоха ми. Или аз съм ги екипирал. Къде са? При quest айтемите. Така. Окей. И тази маска също. Доста налепо. Меча ми е все така щупен. Какво да правиш? Гералт. Новото им име е Гералт щупения меч. No, I was thinking about how anything can look interesting when properly lit. Even an old necrophage corpse? You've not an ounce of refinement in you, have you? Какво търсим сега? Такова ли? Тук намерихме някакви щуротийки. Така, окей. Маската и ръкавичките. Прекрасно. Прекрасно. Колко трябва да съберем? 2 броя събрахме. И сега се връщаме тук при него. Малко ли му щупиха меча, да? Къде е отишъл тос? Риджис. Къде отиде, бе, душа? Ехе! Чакай. Добре. С маската ще остана временно. Alas, we've a very simple code of honor, we vampires. So simple you might call it trivial. Either one is with us, unconditionally, regardless of the circumstances, or... Won't let it go, will they? Интересно. They will not. Fortunately, we've another rule, an unwritten one, and just as trivial as the first. It is neatly summarized in the saying, out of sight, out of mind. That is why I must leave Toussaint. For a vastly long time, most like. Yeah, I get it. Let us make for my camp. I've an overwhelming desire to have another drink. Айде, известно време подпиване. Значи този ще го подгонят всичките вампирски приятелчета. Firm, defined beginning, then develops gently, rising to a startling finish. Don't you think? Not much of a connoisseur. Then it is high time you started your education. After all, the Corvo Bianco vineyard is now yours. By the way, I left a gift for you at your new home. On the nightstand. Супер. Thanks. Mind telling me what it is? A trifle. That will nonetheless be useful should you need mutagens. Incidentally, have you thought about what you'll do with your prize? Shall you hang your swords over the mantle and take to pruning vines? Супер. Гералт би, между другото, само че май като гледам в това DLC няма как да си викне Йенефър и да се пенсионира там в тази каштурка. Да. Не знам все още.
Зависи от Хенефър. Don't really know yet. Might find the life of a hard-working vintner too tempting one day. Or maybe I'll just stick to the path, go on roaming, staring up at the stars after laying my bedroll at the roadside. Има как смот. Bedrolls in the sky above. I sense some poetry coming on, which of course brings to mind Dandelion. I can remember a night, not too far from here if I'm not mistaken. We hid in a cave while a blizzard raged all about. Does that sound at all familiar? How could it not? We just set off to rescue Ciri from Vilgefortz. Oh, our encounter with Vilgefortz. That is something I do not remember so fondly. But that first stay in Beauclair, far calmer than this one. Seemed like a land straight out of a fairy tale back then. Its sole problem, cellars too small to accommodate all that wine. Appearances, Geralt. Appearances, like Mamoons and Dopplers, deceive. So what did become of Vilgefortz? Killed him. Sure wasn't easy, though. Mm-hmm. What about you? Any idea where you'll go? Distance is of the essence. I thought I might venture south. Nilfgaard? Why ever not? The Nilfgaardians are a modern society. None there believe in vampires anymore. This fact alone could be very useful to one wishing to remain incognito. Interesting point of view. I so don't feel like going anywhere. Sit here a while longer? So we shall, my friend. We have witnessed, and in fact on several occasions incited, many great and weighty events. After all that toil, I believe we deserve a bit of a rest. That we do. Окей. Видяхме единият край на това DLC. Гати. Не мога да разбера другия край къде всъщност е момента за другия край. Там, където избрах да тръгна директно след нея, след тази сестрата на Докеста, дето се забравям името, или там при някакъв оракул, или... Не знам, трябва да видим и другия край със сигурност. Другия път да видим другия край на Вещера. Мисля на това DLC. Много, много интересно. Сиана. Сиана, вярно. Вярно, Сиана. С малко пак ще забравим ето. Да, интересно ми е, ако бяхме поели там по онзи другия път, дали това е другият възможен край на DLC-то или от нещо друго. Имаше един момент, в който играта ми каза да знаеш, че ако продължиш напред, ще се загубят някакви странични квестове, които си поел, някакви такива работи. Мисля, че там направих сейф. Другото слот, че го сейвнах. Го сейвнах на същото местенце. Не знам, ще видим. Ще видим другия път какъв ще да е този алтернативен финал на играта. Имах един даскал по физическо, дето ни обиждаше, че сме като маймуните. Помним по 3 секунди. Аз съм чувал че някои рибки, златните рибки помнали 3 секунди и аз като тях. Стига да не е някоя страшна глупост, нея може да я помня цял живот. Хора, супер много ви благодаря, че бяхте с мен и с този финал на второто DLC на Вещера. Ще се видим отново утре. Всеки момент ще се напикам. Да, ще се видим отново утре. Тия дни някъде ще видим вторият финал на играта. Много ми е интересно точно къде се разделят. Дали е само самият край, дето избираме дали да оцелее или не тази сестрата, или е нещо друго. Много ми е интересно в какво точно се изразява втория финал на Вещера. Чао ви, сладури, и до утре!